едно момиченце, което искало да си купи една огърлица. Тя била детска играчка, но била толкова добра имитация, че изглеждала като огърлица с истински перли. И тази огърлица струвала 10 лева. Тя я видяла, влюбила се като повечето момиченца и казала: «Мамо, тати, искам да ми купите тази огърлица!» Обаче, понеже те искали да я научат за стойността на парите, за това колко е важно да се трудиш, че не можеш да приемеш всичко на готово, са й казали: «Добре, обаче ти трябва да спечелиш пари, за да си я купиш». И така направили цяла схема, те й давали задачи, какво да прави, плащали и накрая тя събрала тези 10 лева, отишла и си купила огърлицата. И била толкова щастлива. И била толкова въодушевена. Тя ходила навсякъде с тази огърлица. Когато играела, била с нея. Когато била в къщи, отново била с нея. Дори когато си лягала, била с нея, защото тя и е била любимата огърлица. Една вечер бащата отишъл в стаята и когато тя си лягала да спи, както всяка вечер, той отивал, молил се за нея, прегръщал я, целувал я, завивал я и си излизал от стаята. И така в тази вечер той отново отишъл, поговорили си, помолил се за нея, но преди да излезе, той казал: «Искам да те попитам, имаш ли ми доверие?» Тя казала: «Да, тате, разбира се, че ти имам доверие. На тебе разчитам за всичко, имам ти доверие». Той казал: «Добре, тогава ще поискам нещо от теб. И искам да ми се довериш». «Разбира се, тате, каквото поискаш». Той казал: «Подари ми твоята огърлица». Изведнъж лицето ѝ се смръщило, натъжило се, една тежест дошла върху него и тя казала: «Тате, моля те, само това не иска от мен. Ти знаеш, че това ми е любимата огърлица. Ти знаеш колко време събирах пари, за да я купя. Моля те, не ми искай огърлицата». Той казал: «Довери ми се, дай ми твоята огърлица, подари ми я». «Не, тате, моля те, ето, тук имам стая пълна с играчки. Ще ти дам която играчка искаш. Ще ти дам най-хубавата и най-скъпата кукла, която имам. Каквото искаш, вземи. Само, моля те, не ми взимай огърлицата». Той отново протегнал ръка към нея и казал: «Довери ми се. Дай ми тази огърлица. Довери ми се. Аз те обичам». Тогава тя се разплакала и казал: «Тате, защо правиш това? Защо ми причиняваш това? Ти знаеш колко много обичам. Ти знаеш колко много ми струваше. Защо искаш да ми отнемеш най-доброто?» Той казал: «Довери ми се, че те обичам». Тогава тя се обляна в сълзи, свалила огърлицата и казал: «Не знам защо го правиш, но ти давам тази огърлица. Ето, вземи я!» И продължила да плаче. Тогава той с едната ръка взел огърлицата, прибавил в джоба си и с другата бръкнал в другия си джоб. Изкарал една огърлица с истински перли и казал: «Заповядай, това е твое». Тази вечер искам да те насърча, че няма нещо, което Бог иска да отрежеш от живота си, което да не иска да замени с нещо, което да благослови живота ти. Ако Той иска да му дадеш нещо, то е защото знае, че има нещо много по-добро за теб.